нещо, да бъдат поканени в Академия Орфика да участват в нейните формати. Само да допълня нещо. Само да... Добре. Книгите биха прочели. Разпространяват език на омразата и религиозна дискриминация. Това е извадка и сега го има във Фейсбук. Само ще си позволя да те прекъсна тук. Искам да заявя с цялата отговорност, която стои за това. Това, което ние правим. След малко ще видим защо са важни за и неговото близко обкръжение и неговите синове. Ето само няколко примера. Сега аз искам тук нещо да спомена, гледайки тези примери. Това е всъщност начин и хората, които отвътре подкрепят този. В партньорство с културни институти, с музеи, с общини. И медиите... това е също наша цел, всъщност, именно защото не само ако им ги дадеш, те изискват да дават по такъв начин право на отговор. Аз, ако искаш, ти предлагам да преминем към следващия, защото вече... Добре, искам само още една минута. Това има обаче стандарт в медиите. И в потенциално нарушение, между другото, защото те са и кардинали на... Да, знам, виждам. Бавим се малко. Обаче това се развива 20 години. Достатъчно време можем да му дадем. Още 5 минути. Дайте ми още 5 минути.